D2. Музиката им е оставила в нас много повече от просто две следи. Ще се насладим заедно на дългите горещи летни дни. Затова 100 години ще пеем техните песни. Ще бъдем заедно, диви и щастливи, тук и сега. Очаквайте група D2 на сцената на Варна Рок Адвенчър на 8 август, Аспарухов парк. Здравейте, аз съм Димитър Кърнев от група D2. Здравейте, аз съм Диджо от D2. Искам да поканя на 8 август на Варна Рок Адвенчър, един специален концерт. Заедно с момчетата от групата ще бъдем хедлайнери. Трябва да се съберем всички дами и господа, за да помогнем на онкоболните деца от УМБАЛ Света Марина. Бъди тук, това е най-важното, за да сме заедно и да помогнем на тези деца. Заповядайте, чакаме ви, аз съм Дичо. Аз ще бъда там, заповядайте.